кои са режисьорите, статистите и истинските герои в обществения филм на нашия живот. Зад кулисите с Гергана Никленова. Гледайте! Започваме! Добър вечер, дами и господа! Днес ще си говорим за финанси. Приятно ми е да кажа добър вечер на Илия Кирчев. Добър вечер. Добър вечер. Финансов анализатор, магистър по финанси, завършил УНСС и с дълъг опит в банковите, как да кажа, в банковото дело, така да се израза. Точно в предварителния разговор си говорихме, че много хора, като разбраха, че ще има финансов анализатор в студиото, и така с любопитство ми задаваха въпроса, бе, знаеш ли в колко са дигнати таксите в банките? Въпреки че темата е за еврозоната, обаче ще направя едно леко отклонение. Защо така се случва да се дигнат толкова рязко таксите в банките и какво следва предвид на европейските директиви? Трябва ли да се притесняват хората, с две думи? Преди еврозоната, тая голяма тема, да зададам този въпрос. Не мисля, че хората трябва да се притесняват, както и не мисля, че таксите са дигнати много рязко. Може би има някакво увеличение. Но трябва да разберете, че банките настоящия момент са поставени под доста голям регулаторен натиск, т.е. те трябва да отговарят на много изисквания. Последното беше GDPR-а, което е директивата за личните данни, за опазването, за тяхното съхраняване. Всичко това води до доста по-големи разходи от самите банки. И тези разходи трябва да бъдат компенсирани по някакъв начин. Т.е. всички ние плащаме по-високи такси за обслужване и така нататък, но знаем, че ги плащаме, защото банките стават по-сигурни и ние сме по-защитени в тях. Освен това, европейският пазар е помислил за всичко, той е свободен пазар и има както банки, така и небанкови финансови институции, които също се занимават с банкови услуги. Те не могат да набират средства от граждани, но могат да извършват преводи и други услуги. И европейската директива излезе напоследък, която задължава банките да предоставят на всякакви такива лицензирани само обаче, не банкови финансови институции и платежни системи, банките са длъжни да им предоставят поле за действие в тяхните собствени бази от данни, така че те да могат да предлагат конкурентни услуги на гражданите, които има примери и дори в момента са доста по-евтини от тези на банките. Така че мисля, че няма някаква драма с увеличаване на такси и разходи за банково обслужване. Винаги има начини на свободния пазар, където човек може да бъде обслужен на прилични нива. И като говорихме за банки, изкушавам се това, пак казвам извън темата, за КТБ. Как ще коментирате с едно изречение? Ясно, че върват съдебни процедури, ясно, че правораздавателният орган трябва да каже какво се случва, но тъй като сте дълги години в тази система, банковата система, така, вашия прочит на нещата какъв е? Има ли опасност да последват други банки съдбата на КТБ? Сигурна ли е банковата система в България? Това е всъщност въпрос. Да, категорично банковата система в момента е много сигурна. Какво беше характерно за КТБ? Че в един период, в който лихвените проценти по депозитите намаляваха, те продължаваха да дават 6-8-10% годишна лихва по депозитите. Когато някои банки, някои търговски банки имаха дори по-ниски лихвени проценти за кредитите, това е червена лампа, нали, че нещо не е наред. И аз винаги съм съветвал мои приятели, които са се допитвали до мене, да внимават с тази банка. Някои от тях ме повярваха, някои не. В крайна сметка тези, които не повярваха, съжаляваха. Преди малко казахте обаче, че имаме сериозна регулация в банковия сектор. Как, защо обаче тази регулация не предотврати тази червена лампа? Смисъл, защо държавата допусна да се случи този фалит? Т.е. регулациите, в една страна хем има много регулации, от друга страна хем пък са възможни такива неща, като КТБ. Аз мога само да гадая, не бих могъл да отговоря на този въпрос в детайли, защото трябва да се попита банков надзор.
И фактическата обстановка да се знае за какво става дума. Да. Да. Но формално излиза, че КТБ на времето е изпълнявал всички критерии, е покривал всички показатели, които БНБ следява. И изведнъж обаче? Нали? Може би е трябвало да си погледне в конкретните досията, конкретните кредити, за да се провери дали там има нещо нередно. Но на пръв поглед банката е изпълнявала тогава всички изисквания. Изисквания. Защо така започнах и за КТБ, и за финансовата сигурност в България? Защото сега пред българските граждани стои още едно предизвикателство – еврозоната. Знаем, българите сме малко така с друг манталитет, помнителни сме, ето като има предвид КТБ, като си има предвид, имаме някакви съмнения изобщо в банковата среда. От друга страна, обаче, ние нямаме друг инструмент, където, примерно, да си съхраняваме парите. Нали? Виждаме какво се случва с ало-измамниците. Нали? Другата алтернатива да си стоят, тези пари да си стоят в къщи, но винаги може да стане пожар, кражба, изнудване и така нататък. А тази еврозона, която ни предстои, вие ще кажете, предстои или не предстои, има ли някаква защитна функция? Нали, това искам да обясним на зрителите. Днес предаването ни е повече с образователна цел. И да започнем от там. Говори се, има такъв термин, чакалнята на еврозоната. Какво е сега да обясним на драгите зрители чакалнята на еврозоната? После пък ще обясним функцията, смисъла, философията на еврозоната. Какво значи сега чакалнята? Ние в чакалнята ли сме? Не сме ли? Първо искам да кажа, че еврозоната това е клуб на страните, които ползват единната европейска валута евро. И за да влезе човек в дадена държава в този клуб, тя трябва да отговаря на редица критерии, които ако държавата отговаря и финансовата система отговаря на тези критерии, това означава, че държавата е стабилна, със стабилна банкова система, със стабилна икономика. Тоест, самото признание, че ние въобще говорим за влизане и за кандидатстване в еврозоната е едно признание за България. Защото да, но на фона на КТБ, на гнилите ябълки, както се изразява. Ама именно, вижте, дори и КТБ, въпреки КТБ, показателите на държавата, на бюджета са перфектни. Тоест, нали, безспорно, Владислав Горанов е най-успешният финансов министър в България от прехода на сам, а и преди това, нали, защото тогава след 9 септември за какви финанси говорим въобще. Така че, и ще ви кажа защо. Защото, като погледнем параметрите, бюджетния дефицит го няма, има излишък. Нали, а според критериите на за еврозона? Да. Той трябва да е дефицит не по-голям от 3%. Трябва да има инфлация не по-голяма от 2%. И валутния курс не трябва да има флуктуация повече от 15%. Какво значи последния параметър? Последният параметър означава, че местната валута на страната, която... Лева, случай. Лева, да. Не трябва да... Курса му спрямо еврото да плава в граници по-големи от 15%. Нагоре, надолу. Това го имаме също като условие, изпълнено. Ами ние го имаме, но ние от колко години вече, от 2007 година сме във валутен борд. Да, това ще я да кажа, има ли някакъв зависимост? Тоест, нашия курс е фиксиран, той дори 0,1% не плава спрямо еврото. Нали? Но всички субекти на пазара имат транзакционни разходи, т.е. те плащат за обмяната от лева в евро, което ги натоварва допълнително и отнема от тяхната печалба. Тоест, безспорно, влизането ни в еврозоната е положително. А колкото до това, какво представлява чакалнята? Чакалнята представлява сключване на договор с европейските институции, в който страната се задължава да спазва тези показатели, които изброих преди това, в рамките минимум на 2 години. Като изпитателен срок нещо, така ли да говориш? Да, нещо като изпитателен срок. Тоест... Да, обаче, когато сме в рамките на валутен борд, нещо не са ли
припокриват нещата? Или когато сме в чакалните, няма да има валутен борд ли? Как става? Как е механизмът? Не, не. Валутен борд няма да имаме, когато страната приеме еврото като валута. А какви са минусите пък на това? В смисъл, нали сега този инструмент валутен борд беше, за да имаме някаква финансова стабилност, поне доколкото на мен ми е известно, аз не съм, нали, професионалист, лаик съм. В този смисъл, еврозоната и правилата в нея ще изместят този инструмент за сигурност, валутния борд, така ли да го разбираме? Защо да не си останем с валутния борд? Толкова време сме били с него. Еми, ако останем с валутния борд, ще останем и с лева като валута, което е, не е идеята. Идеята е да приемем, да заменим лева с евро. И... Да, ма какви са... Ето, примерно, аз по-нататък ми се във въпросите, нали, така, защо, примерно, много държави не желаят да направят тази... И до там ще стигнем. Да. Само искам да обясня. Значи, вие виждате, може би, вече 5 години, приблизително, поддържаме ниска инфлация, под 2%, външният дълг намалява, въпреки че заради КТБ... И ми заеме, обаче. Не, имаме, но те намаляват и се плащат и лихвите по тях, да, редовно. Значи, имаше тук някои политически сили, широко прокламираха след КТБ, че, видите ли, държавата била взела 16 милиарда. Това не е така. Тези 16 милиарда бяха гласувани буферно, че може да се взимат кредити до тази цифра, ако е необходимо. Но финансовото министерство успя да се справи, без да се налага да се взимат тези 16 милиарда. Взеха се много по-малко, малки суми. Вложителите получиха до 100 000 евро, които бяха гарантирани по закон. И съответно в момента синдиците усърдно събират тези обезпечения по кредитите, които кредитите не бяха върнати. Тоест, ще бъде безспорно събрана една маса на несъстоятелността, която ще бъде разпределена на първо място на фонда за гарантиране на влогове, който плати голяма част от депозитите на гражданите. Така че вие виждате как се много умело управление. Тази криза беше преодоляна. И не само това, а показателите продължават да се подобряват. Виждаме, че брутният вътрешен продукт вече надминава 100 милиарда лева. Това е... същевременно дълга, държавният дълг е под 25% от брутния вътрешен продукт, при разрешен 35% в Европейския съюз. Но това са всичко параметри относно макрорамката. Тя е задължителна, защото, виждате ли, Европейската централна банка, европейските финансови институции, те искат да са сигурни, че държавата, която въвежда еврото, е достатъчно икономически стабилна и безрискова. Тоест, те правят един мониторинг на държавата, дали има някакъв риск тази държава, влизайки в единния валутен механизъм, да го дестабилизира по някакъв начин. Първите доказателства, че това не е така, че тя няма да дестабилизира този механизъм, са показателите, на които тя трябва да отговаря, а показателите на България са в топ-3 на Европа, нали, които са изискват за единния валутен механизъм. А това от колко време България е топ-3, предвид на тези параметри? От 4 години. От 4 години. А какви са условията? Примерно казахте, 2 години трябва да сте в чакалнята, но ние още не сме в чакалнята. Не сме. Първа... Да. А защо тогава, като сме отличници топ-3, не сме в чакалнята? Защото, за да сме в чакалнята, трябва да се договорят определени параметри. Трябва това да се изкоментира с съответните финансови органи на Европейския съюз. И това е вече, този път е извървян и имаме окей от тях да подадем молба за... Нали, трябва да подадем молба, както в онзи вид, който един се молил на Господ за шестица от тотото и Господ му казал, просто си пусни фиша. Така и ние трябва да си пуснем фиша за
да бъдем приети в чекалнята на еврозоната. И оттам нататък вече следва един по-близък мониторинг върху банковата система и икономиката на държавата и бюджета на държавата. Три фактора – банкова система, икономика и бюджет. Да, как се изпълнява бюджета, каква е стабилността на банковата система, какъв е брутният вътрешен продукт, задлъжнялостта, инфлацията. Всички тези параметри се наблюдават. След което се взима решение за това дали държавата да бъде присъединена към единния валутен механизъм или не. А какви са минусите на, ако трябва да избираме, нали, двете системи, един вид, минусите на борда, на валутния борд? Защото до сега, нали, се обясняваше, че това е позитивно за нас. А сега, влизайки в еврозоната, ние ще трябва да се откажем от този валутен борд. А какви са, във всеки инструмент, всяка система има и минуси. Нали, защото веднага някой ще каже, добре, що не си остане както си е до сега. Какви минуси пък има този борд? Минусите на борда са съответно позитиви на влизането ни в единния валутен механизъм. Валутният борд на практика поставя държавата в положение, в което тя на практика е приела еврото, защото курсът е фиксиран към еврото, но не може да се ползва от всичките тези благини, които дава еврото. А те са следните. На първо място, ние ще имаме достъп до финансиране от Европейската централна банка. Нашите банки ще имат достъп до финансиране от Европейската централна банка. До сега не е имало такъв механизъм. Не може. Няма, това е абсурд. Дори по закона за борда, българските банки нямат достъп до финансиране от Българската народна банка. Да. Това е цел някаква превенция или какво? Защо? Ами каква това е с цел точно превенция, защото кризата 96-та година, когато се разрази, тогава БНБ наля много ликвидност в търговските банки, които по своята същност бяха гнили ябълки. Т.е. те бяха раздали едни несъбираеми кредити на свързани фирми около собствениците на банките. И по този начин бяха похарчили парите на вложителите. И нямаха ликвидност, след като се разрази кризата. В повечето случаи кризите, банковата система са кризи на доверие. Изведнъж, нали, на базата на някаква паника, вложителите спират да вярват на банките. И ако те не са достатъчно стабилни, няма достатъчно ликвидност, фалират. Какъвто беше случай при нас. Тогава, преди да фалират обаче, БНБ се намеси и раздаде доста пари да вдигне ликвидността на тогавашните търговски банки. Това доведе до хиперинфлация на практика. Да, помня, защото тези пари изгоряха просто. Не. И поради тази причина в закона за валутния борд тази възможност БНБ да финансира търговските банки беше изключена. Като някакво условие. Да. Тоест, нито правителството, нито Българска народна банка можеха да помогнат на Българска банка до момента, и в момента е така, ако тя изпита трудност. Така. А сега, преминавайки към еврозоната, какви ще са плюсовите? Освен това, че ще... Това, че ние ще имаме достъп до Европейската централна банка, до ресурс от нея, означава, че лихвите за фирми и граждани, за кредити, ще паднат. Наполовина поне, според мен. Да, точно това ще я да питам с какъв процент, или има... Еми, другото, което е... С стара дата или не. Новите? След ще започнат да падат, когато бъдем приети в чакалнята, така наречената чакалня. И когато подпишем договора за влизането ни в единния европейски валутен механизъм, тогава вече ще станат като във всички други ниски, като всички други европейски държави, които са членки на единния валутен механизъм. Няма ли опасност тогава пък да фалират банките? Ето сега казваме, трябва предвид на личните данни там директивата, дигаме таксите, защото има ресурс, който трябва да се дофинансира. А сега като изведнъж се намалят лихвите... Сега ние малко скачаме лихвите... от тема в тема, да. Вие да сте видяли някои от банките в страните членки на единния валутен механизъм да са фалирали? Напротив. Те са глобални банки, паневропейски, имат
поделения във всяка една европейска държава, дори някои имат и в България. Така че банките са едни посредници, нали? Да, окей, не е добре за тях да дават на ниски лихви, но когато лихвите са ниски, това означава, че инфлацията е ниска. И обратно, когато лихвите тръгнат да се качват, това означава, че инфлацията тръгва нагоре. Да, но пък това е едната страна на въпроса, банковата система. Но пък в икономиката какво се случва? Еми ето това се случва, че всички икономически субекти и граждани ще могат да ползват кредитен ресурс при много по-изгодни условия. Ама ние сега знаем, че всеки, по една груба статистика, че всеки втори българин има кредит. Чудесно. Така. Това как ще се отрази на обикновения гражданин? Ще има ли някаква промяна? Или... До сега търговските банки вкарваха в лихвения си процент рискова надбавка за това, че ние не сме в еврозоната. Uh-huh. Тази рискова надбавка ще отпадне. Дори някои банки хеджираха, застраховаха своите левови кредити срещу промяна в курса евро-лев, което допълнително натоварваше техните разходи. Това няма да го има. Положителното за държавния бюджет ще бъде, че цената на външния дълг на България ще падне. Тоест, ако правителството реши да имитира облигации на външните пазари, лихвените нива, които ще бъдат постигнати, ще бъдат много по-ниски от сега постигнати. Те ще бъдат съизмерими с лихвените нива и доходността, която дават другите облигации и другите държавни ценни книжа на страните в Европейския валутен механизъм. Те в момента е около 2% и нещо. Германия, примерно, е под 0,5%, близко до 0%. Нали, айде, нали, кредитният ни рейтинг ще се повиши. И от това нещо държавният бюджет ще спести голяма сума лихви и тези спестени пари ще влезат в нашата икономика, ще бъдат построени пътища, пречиствателни станции и други такива обекти. За вътрешна. Които пък ще спомогнат инвестициите и ще улеснат бизнеса. Тоест, от едната страна ще намалее, добре е за дългът, добре е за бюджета, а обаче за стандарта на обикновения човек какво, как ще се промени, защото много така, имаме контакти, вече всеки си има в чужбина познати и така нататък. В Германия специално, естествено това не е експертна оценка и мнение, но казваха, когато влезе в еврото, всичко се качи два пъти. Смисъл, отиваш си, ако повече хляб за един лев. Няма как да стане лев. Това. Нека да го обясня. Ние сега сме фиксирани с лева, е фиксирана спрямо еврото. Защо сега не се увеличи два пъти всичко? Ми не знам, затова питам, защото това е то един не е обвързано... мит ли е, не е ли мит? Това е едно от битуване. Е мит. Значи еврото, курса на еврото не е обвързан с цените. Цените зависят от покупателната способност на населението. Ако тя е по-голяма, съответно много повече хора ще искат да купат даден продукт и цената му ще се повиши. Нали? Защото се повишава търсенето, а пък предлагането остава на същото ниво, съответно си повишава цената. Да, но парадоксът в България е, че ние по макроикономически параметри сме отличници, нали? Тук абсолютно. Обаче, както се казва, по микроикономически сме най-бедните работещи, нали? Най-ниски заплати, най-ниски доходи. Естествено и данъците са не най-ниски, но предвид на... Ами вие виждате в Пловдив какво става. Харесват ни чуждестранните инвеститори града, идват, инвестират тук, купуват земя, строят фабрики и започват да търсят работници. Като не могат да намерят за 500 лева, ще предложат 700 лева. Като не могат да намерят за 700, ще предложат 1000 лева. Това е други проблем. И ето, доходите на хората ще се повишат. Защо? Защото има по-сигурна среда, има фиксиран курс с тенденция да бъде заменен от еврото, има инфраструктура създадена, която ще бъде увеличена с спестените пари за лихви, когато те намалеят. Да, но има друг проблем, че няма работна ръка, защото много инвеститори напускат точно Пловдив, защото не могат да намерят предвид на тяхното производство работна ръка. Влизайки в еврото, най-простичко да попитам, обикновения гражданин по-богат ли ще стане или по-беден? Това не зависи от еврото. Това зависи от представянето
на страната, ако страната успява да инвестира и да привлече чуждестранни инвеститори, които да строят фабрики, когато износа на една държава е по-голям от вноса, какъвто е случая с България вече 4 години подред, тогава нашето благосъстояние ще се подобрява и покупателна способност на населението ще расте, независимо от еврото или лев. Да, но тук, до тукашния разговор идва да разберем, че е по-добре да влезем в еврозоната, защото това ще бъде така предпочитано от инвеститорите. Много така, по-добре от всяка една гледна точка. А следва ли от това, че ще се качат данъците? Защото в момента, нали, се казва, че данъците са на това ниво, защото хората не могат да плащат. Имаме и проблеми с събираемостта. Веднага ви отговарям, не следва. Защото данъците не зависят също от това дали сме с евро или лев. Данъците зависят от това дали при планираните разходи в държавния бюджет ние можем да съберем съответните приходи, които да ги покрият при минимален бюджетен дефицит от 2% с настоящите данъци. Вече 4-5 години и повече ние успяваме. Но въпросът е, че ние успяваме благодарение на чужди инвестиции, защото една от статистиките казват, че най-големият инвеститор, защото това не е инвеститор, са емигрантите, които внасят пари в България, за да изхранват роднините и близките си. Не са най-големи инвеститор. Еми, някои от статистиките, сега не смея да твърда със сигурност, но мисля, че Гала беше направил някакво такова изследване, каза, и в едно от изследването това се твърди. Или поне едно голямо перо. Интересуваме еврото как ще се отрази на българския бизнес, защото да, това за чуждите инвеститори може би е така атрактивно. Нали, евро, ниски данъци и така нататък, еврозоната, предвид на тези транзакции финансови, нали, добре да е с евро. Да, те ще бъдат окуражени да инвестират, защото ще се чувстват по-сигурни в България. А на българските бизнесмени или как българския бизнес, как ще го много как добре, ще стимулира? Много добре, защото българския бизнес ще ползва по-ниски лихви, когато се финансира. Да. Така че, вижте, вие попитахте за другите държави, които не искат да въведете. Да, това е последващ въпрос, може исках да разберем. Не, вие го зададахте преди малко. Да. Аз тогава го оставих за малко на страна. Значи, другите държави използват това, че те имат плаващ курс спрямо собствените си валути към еврото. И имайки този плаващ курс, те лесно могат да девалвират собствената си валута и по този начин да увеличат износа си и да намалят вноса. Защото когато ти девалвираш валутата, вносът става по-скъп, износът ти става по-евтин за останалите. И по този начин те успяват да привлечат повече чуждестранна валута в страната си. Фабриките им работят на по-силни обороти и това е благоприятно за тях. И затова те не искат и се въздържат до момента от влизане в страната. За България това не важи, защото ние сме във валутен борд. Ние така или иначе не можем да девалвираме валутата си и нашия експорт не може да стане по-евтин, защото ние изнасяме в евро, нали? Което е с фиксиран курс. Тоест, виждате, че въпреки трудностите, които понасяха досега нашите производители, поради това, че не могат да изнасят по-евтино, не може да девалвираме валутата си. Въпреки тези трудности, много предприятия имат успешен бизнес, изнасят в Европа и в цял свят и поради тая причина те не се притесняват от въвеждането на еврото и подмяната на лева с евро. Тоест, при нас е лошо в такъв смисъл, че има борти, затова не може да се прави сравнение, примерно защо Великобритания или Чехословакия не влиза в еврозоната, поради тези причини. Точно така. Защото те нямат валутен борт. Точно така. А какво ни пречи на нас да... Алтернатива ли е да не сме в еврозоната, да нямаме валутен борт и да сме, примерно, като една икономика в Великобритания? Да, това е алтернатива, но тогава това не е една добра алтернатива, защото тогава не се знае, но аз предполагам, че цената на финансирането ще стане още по-голяма, защото чуждестранните инвеститори ще изпитат още по-голяма несигурност. Цената на нашите облигации може би ще се повиши още, защото не стига, че не сме страна от
еврозоната, ами на всичкото отгоре и курса ни е плаващ. Нали? Ще се отдръпнат чуждите инвеститори, ще поскъпне цената на финансирането, на която се финансира бюджета, оттам и всички търговски банки, оттам и обикновените граждани и фирми. Знаем в България един огромен проблем също така относно финансите. Фирмената задлъжнялост. Това как ще се отрази сега с или без евро? Някакъв фактор ли е? Защото тя аз не знам колко процента вече. 300-400 някакви цифри огромни са. Междуфирмената задлъжнялост. Трябва да ви кажа, че този проблем се урегулира. Първо, след кризата в края на 2008 Която почна и 2008 година. 2008, началото на 2009 година, изведнъж много от кредитополучателите загубиха пазари, изпитаха невъзможност да плащат дълговете си и банките, процента на необслужвани кредити рязко скочи в банките. Обаче, вече минаха 10 години от тогава почти. Всичко това беше преодоляно. Банките успяха да реализират голяма част от обезпеченията, други придобиха. Сега цената на активите си повишава, защото икономиката работи добре. Ако виждате и с цената на недвижимите имоти, най-пряко. Най-ярко е така. Най-ярко, да. Се повишава. Тоест всички активи в България се повишават. Съответно тези придобити от некоректни длъжници също и банките успяват да ги реализират на цените, на които са ги финансирали. Тоест те успяват да си приберат сега парите обратно от тези длъжници. По този начин, съответно и фирмите между тях си започнаха да стават по-коректни, защото тази криза тогава създаде много така, опит в фирмите как да постъпват, за да нямат несъбираеми вземания и как да има кредитни агенции, които могат да дадат кредитен рейтинг на всяка една фирма. Примерно, ако вие сте голям търговец и искате да знаете, имате нов контрагент, до каква сума може да се вярва, има кредитни фирми, които изпращат доклад срещу заплащане, разбира се. И вие знаете доколко пари може да се доверите да дадете на кредит стока на съответната фирма. Тоест, всички тези неща са много по-регулирани и тази фирма на задлъжнялост беше контролирана. Точно като говорихме за кризата, в 2009 година обаче някои от държавите, които бяха в еврозоната, претърпяха много сериозни фалити, загуби. Кои държави? Португалия, Испания, Италия. Виждате, че те са на юг. Да, значи... за народопсихология ще говорим сега. Да, народопсихология. Вие виждате, че държави, които бяха на кредит, те пострадаха. А една спестовна Германия, Швеция, Дания, Холандия, те нямаха никакви проблеми. Ами следва ли това, че България, като сме по-така с балкански менталитет, няма ли рискови точно поради същата причина? Защото никой не е застрахован, че няма да има следваща финансова криза. Ние може да сме с балкански менталитет, но данните показват, че ние спестяваме сериозни суми. Депозитите на граждани в банките растат всяка година. Вече са над 70 милиарда. Ама и кредитите им растат на драгите земки. Кредитите растат, но ако погледнем и този показател, на глава от населението или спрямо брутния вътрешен продукт, кредитите за граждани са доста по-нисък процент, отколкото в останалите страни от Европейския съюз. А кои хора имат депозити? 10% от населението в България. Знаем колко рязка е границата между бедни и богати. Знаем колко там милионери са се увеличили последните 10 години. А за 70% от българското население, така ми се иска да коментирам. Всички имат депозити. Всички имат депозити. Е 1000 лева за погребение. Българина е така или за абитуренската на дъщеря. Вие виждате колко хора хвърлят спестяванията си през терасите. Нали? Тоест, не е като да няма, нали, в населението. Да не са на правилното място парите, така ли? Не, има и на правилното място. Примерно аз имах един случай преди години. При мен дойде един човечец, притеснен и искаше да се изтегли депозита от банката. А дето го спасихте?
Пак с нещо беше с да, внука пак... ли беше, сина беше... Сина му, бяха му се обадили, че е в Америка и направил катастрофа и трябва веднага да приведе някакви пари. Обадих се на сина му от моя телефон и се оказа, че е жив и здрав и по този начин... Предотвратихте една измена. Да, човека имаше спестявания. Не може да се каже, че 70% от населението са бедни. Напротив, положението се подобрява със всеки изминал ден. Хората получават повече доходи и живеят по-добре. Ама в кои региони? Виждаме как в София в момента, нали, имаше наскоро една статистика, червена зона, синя зона, точно предвид на стандарт на живота. И в северозападнала България, както се шегуват хората и това клише да използвам, в много тъмно синьо, което значи зле, а София вече почти в розовия сектор. Тоест има една много сериозна дисхармония между София, тя винаги била държава в държавата общо взето, и сериозна част от регионите. Тоест имаме едни развити градове, примерно като София, Пловдив, Варна, Бургас, и в същевременно много бедни региони. Еврозоната или еврото, как ще защитят тези най-бедни, примерно в един Видин или по селата? Предвид като финансова рамка и като инструменти, които предлага еврозоната. Пак с инвеститор ли ще се надяваме, като при положение, че много от регионите са обезлюдени вече? Вижте... Или това няма пряко влияние? Няма пряко влияние. Ние виждаме, че правителството прави всичко възможно за подобряване на благосостоянието на всички региони в държавата. Не се справя. Но... Не знам, не мога да... Според мен се справя, защото, вижте, районите, в които казват, че са обезлюдени, хората там работят в чужбина и съответно... Ама никой не иска да отиде в чужбина, иска да стои при семейството. Да, после имиграцията е икономическа. Да. Все повече хора се връщат. И това е малко спорен въпрос, въпреки че се връщат. А какви са във всяко нещо, как има си риск? Аз нямам точни данни в тази насока. Не мога да бъда достоверен източник на информация. Аз като журналист, нали, правя да статистики и така нататък. Проблема в България не е розов, след като продължават и така с много големи мащаби да се изнасят българчета на Запад. Но само може да се подобрят нещата от въвеждане на еврото. Да, това към, е, да. Към на финала да, щех, да задам този въпрос, да може да убедим и зрителите. Да. Но във всеки инструмент, всеки механизъм има и рискове. Еврозоната къде е слабото място? Ако той е смисъл на еврозоната като зона, не се изразих правилно, приемайки еврото и влизайки в тази система на финансови взаимоотношения с другите държави. Сега, специално за България, въвеждането на еврото може да натовари с допълнителни разходи търговските банки, Националната банка и държавния бюджет. Защото влизането в надзорния банков механизъм, единния надзорен банков механизъм и в така наречения единен борд за преструктуриране, Single Resolution Board. Това са двата елемента на банковия, Европейския банков съюз. Те не са безплатни. Т.е. ще плащаме такса, както плащаме, за да сме членове на Европейския съюз, така ли го разбирам? Да, има такса. А тя как е пропорционално, как се формира? Не мога да кажа, но единния банков надзор, той надзирава най-големите системни банки в държавата. Другите биват надзиравани от Централната банка на съответната държава. Към единния борд за реструктуриране се създава глобален фонд за подпомагане, който ще се отчисляват вноски от търговските банки. Тоест, това ще натовари до някъде търговските банки, но пък те ще бъдат облекчени от други разходи, които сега са свързани с риска от това, че не сме в еврозоната. Така че там ще имаме баланс, а банковата ни система стабилна в момента ще имаме гаранции, че ще е още по-стабилна за в бъдеще, тъй като влизаме в единен надзорен механизъм. Така че това са само позитиви за България и за финансовата ни система.
Още повече, че... Няма никакви рискове, така ли да разберем? Няма... Ще даваме не, рисковете за България са такива от повишаване на разходите. Да. Рисковете глобално, ако гледаме глобално. Да, точно. Ако системата нещо се бъгне. Да, това е образно казано, някоя страна да направи някаква глупост, както примерно гърците. Да, нататък да върви. Да, и да разклатат целият валутен механизъм. Но, имайки вече опита на Гърция, много бързо европейските финансови институции създават съответните нормативни документи, които трябва да бъдат спазвани, въвеждат със съответни стандарти. Гърция най-вече защо пострада? Защото те, без да докладват, бяха дали на управление голяма част от пенсионните си здравните фондове в Америка на банки инвестиционни, които пострадаха най-много от кризата 2008. Дали, когато това се избегне, дали, когато тези жизненно важни фондове на една държава се управляват консервативно, а европейските органи са взели мерки в тази насока, тогава няма от какво да се притесняваме. Разбира се, държавният бюджет трябва да бъде също консервативен, да не е популистки. Нали? А южните страни са склонни да имат популистки бюджети. Ами точно това е притеснителното на част на хората, защото, пак казвам, на Балканите ние сме си така малко по-различни от гърците. Още повече гърците уж фалирали, пък европейските там фондове са им дават някакви милиарди. Един фалирал, защото каза, че е фалирала Гърция, пък заплати им по-голями, пенсиите им по-големи. Как да си го обясним това нещо? Еми да, обясняваме си го с това, че може би икономиката им работи и по-дълго време от нас са в европейския валутен механизъм. Това е пак един плюс. Да. А възможно ли някаква такава ко-продукция, как да кажем, между лев и евро? Не. Не може. Или само лев, или само евро. Разбира се. А при положение, че ако хипотетично се бъгне по някакъв начин системата, някой направи нещо нередно, примерно, каква е алтернативата за такива държави като нашата? Защото все пак казвам, нашия жизнен стандарт и европейските институции го казват, че сме най-бедни, енергийно бедни, работещи бедни. Пак казвам, система... Може ли да фалира България? Примерно става някаква война. Близкия изток, виждаме какво се случва. Сирия, Северна Корея, нищо, че Тръмп сега там си говорят. При една такава война, ако нямаме, примерно, валута, какво правим? Има договорности при криза. Войната е форс-мажорно стресно. Аз за това казвам го като някаква крайност такава. Ако ние сме в европейския валутен механизъм, вероятността, ако ние сме приети там, подписан договор и така нататък, вероятността за икономически и финансови катаклизми за България се стеснява многократно. Тоест сега тази вероятност е по-голяма, отколкото когато сме отвън, отколкото когато влезем вътре. Това е някаква застраховка, един би така да го кажем. Ами това е първо отговорност и доверие към държавата и второ предпазен чадър за финансите на една държава. А вие като финансист така и дълго време в банковия сектор, какъв съвет така ще дадете за зрителите? Имат валута, примерно, работят в Щатите, в Англия и някъде си. В евро ли да си правят депозите? Или в долари, или в левове? Сега, аз първо трябва да кажа, че няма никаква опасност курса евро-лев да бъде променен по каквито и да било причини. Предвид на валутния борд или еврозоната ще сме стабилни. Тоест, абсолютно, да. Дали ще влезем в чекалнята, дали ще приемем еврото, в момента курса ще остане същия. Тоест, защо? Защото покупателната способност на активите, които стоят зад българския лев, са се увеличили спрямо 2007 година, когато сме въвели този курс спрямо еврото. Тоест, стойността на лева се е повишила от тогава. Дори, нали, има предпоставки курса да бъде възприят в полза на лева. Тоест, ако трябва да бъде променен, което е абсурдно, но хипотетично, ако трябва да бъде променен, той трябва да стане лев и 50 или лев и 20 за 1 евро, отколкото
повече от 1.95583, какъвто е в момента фиксиран. Така че от тази гледна точка курса няма да бъде пипан. Той ще остане същия, когато влезем в чакалнята и след това, когато приемем еврото. Дай Боже, да го приемем час по-скоро. И в отгледна точка на това, вложителите могат спокойно да си държат валутата, спестяванията както в лева, така и в евро. Дори в момента да ги държат в евро е свързано с по-големи транзакционни разходи. Защото ако ги държат в евро, за да си купат нещо в България, те трябва да ги обменят в лева. При тази смяна си губят. Да. Долар или евро? Защо задавам този въпрос? Виждаме, че светът много динамично се променя. Виждаме какво се случва с Китай, Русия, Бразилия. Говори се за Евразийски съюз. Геополитиката така не дава добър знак много за хегемона щатите. Щатите вече не са в тази хегемонна сила, която бяха. Съответно, това оказва влияние върху долара. Как ще коментирате тази геополитическа ситуация? Дали това ще бъде един... имат си вече банка, нали, този Евразийски съюз, която е като антипод на Световната банка. Тоест, бъдещето според вас на къде ще бъде по-финансово удачно към тези нови субекти в икономическия и финансов свят или към щатите? Ами, вижте, ако говорим за обикновените вложители, за гражданите, аз не ги съветвам да рискуват с екзотични валути, защото може да има флуктуации. Чисто глобално Съединените американски щати са изградили такава световна система, че повечето от така наречените commodities, нали, суровини, които са борсово търгуваеми, се търгуват в долари, щатски долари. Нали, вземете петрола. Да. И този стандарт много трудно може да бъде променен. Да, но много интересни процеси се получават. Не, има всякакви процеси, но просто в момента това е реалността и тя трудно би могла да бъде променена. Но аз попитах евро или долар. Ами за България евро е по-добре. Предвид на геополитическите особености, така значи, да го кажеш. Няма смисъл да се купуват долари или ако човек не се разплаща в тази валута или... Аз говоря като за перспектива. Примерно, ето както сега започват и Меркел, и австрийския канцлер се обръщат към Путин. В Китай се развива така по интересен начин нещата. Ако Европа се обърне, защото има такива сигнали, към Русия, така става една друга финансова икономическа среда. И ако ти, примерно, имаш бизнес или ще правиш бизнес, или имаш пари, които искаш да застарени там, нали, така нататък да запазиш, това по някакъв начин, тая преориентация, ако може така да се каже, ще оказва ли влияние? Или просто въпрос е да си пазим левовете, докато стане ясно дали ще влезем в еврозоната? Или значи, да купуваме евро? Според мен, каквото и да става, ние сме в Европа, първо сме в България, после сме в Европа. Докато имаме национална валута лев, е най-добре да се държим най-безрисково, да, и в левове. Когато приемем еврото, вече в евро. Ако имаме бизнес, който предполага разплащания в долари, защото и голяма част от арабските държави имат, търговията им е в долари, също Израел. Ако ние или съответните лица имат такъв бизнес и такива транзакции, то е добре една част да стоят в долари. Но ако нямат, няма никакъв смисъл от това нещо. Да, и за финал, защото дават знак, че времето ни приключи. Така да обобщим, защото през целия разговор, общо взето, положително беше мнението за еврозоната. Защо трябва да изберем еврото и да влезем час по-скоро в еврозоната, да убедим драгите зрители. Да, аз казах, значи трябва да изберем еврото, защото това ще повиши доверието в страната ни. Съответно,
разходите, транзакционните разходи на домакинствата и на бизнеса ще намалеят. Те ще успеят да получават по-евтино финансиране при по-добри условия. И държавата ще привлича, нали, туристите, които идват в България, от Европа, няма нужда да обменят валута. Те ще се идват направо с заплатите, получени от техните фабрики, да ще ги харчат тук. Тоест, ползите са многократни. Външният дълг, цената му ще намалее също. Кредитният рейтинг на държавата ще се повиши, съответно и на нашите банки, които ще имат достъп до Европейската централна банка директен. Ползите за нас са много повече от негативите, които почти ги няма. Знам, че сте много ангажиран и живеете в София. Не знам доколко често идвате в Пловдив, но аз така ми се иска да отправя една покана към вас. Примерно месечно един път въпроси на зрителите, защото видяхте сам телефона не спря да звъни. Ми се искаше сега, дами и господа, да разберете какво е това еврозона, що е то евро и така нататък. Как ще погледнете на една такава покана при възможно така ваше, нали, гостуване в Пловдив, да гостувате в телевизията и вече с отворени телефони, защото тази тема ще предстои, според мен, те първа ще се обсъжда. Това беше изненада. Да може да отговаряте на нашите зрители в полза, нали, на пловдивчани, на не само пловдивчани, гледат ни на други градове. Да. Ще го обсъдим. Ще го помисля. Да. Добре, благодаря ви за съдействието. Разяснихте какво значи еврозоната. Много от митовете се развенчаха. Дами и господа, мисля, че получихте така една яснота по въпроса за еврото и еврозоната. Няма нищо страшно. Имаме само плюсове. А ако се договорим с господин Кирчев, ще даваме такива консултации телевизионни. Извинявам се предварително и на всички тези, които звъняха, но много се надявам да има следващи срещи с финансовия анализатор, за да ви дава полезни съвети. Лека вечер. Всичко добро.